2022 aerobic gymnastics World Age Group competitions here in Portugal. First day of the competitions with the Bulgarian team. Now they will talk to you how they are feeling about this competition and presenting themselves about their routine that they just performed today. Cazam se Steffi e se zanimavam s aerobika od 4 годишна и обичам да през... обичам, харесвам да тренирам в залата през свободното ми време. Казвам се Лидо, занимавам се с аеробика от 6-7 годишна възраст. Обичам аеробиката, просто ми харесва този спорт, забавно е. Ходиш на състезания и е интересно. Пътуваш в други държави. Казвам се Теодора, занимавам се с спортна аеробика от 5-6 годишна възраст. Харесва ми, защото пътуваш из страни и посещаваш нови места. И това е истинско приключение. Семейството ми е прекрасно и винаги ме подкрепя в важни моменти. Казвам се Мария, занимавам се с аеробика от 4 годишна. Обичам аеробиката, защото е забавно да тренираш. Обичам семейството си и през свободното си време обичам да рисувам. Казвам се Марина, занимавам се с аеробика от 5-6 годишна възраст. Семейството ми ме накара и да опитам с този спорт, на мен ми хареса и продължих да се занимавам с него. Харесва ми, че съм тук, че съм с моите съотборнички и се подкрепяме заедно. Thank you so much. Now it's time to say bye-bye for Bulgaria and do a beautiful picture.